Сърдечно-съдовите заболявания са водещата причина за смъртност в Европейския съюз и всяка година засягат милиони европейски граждани. Затова приветствам разработването на Европейски план за сърдечно-съдово здраве, основан на ясни цели и конкретни мерки. На първо място, планът трябва да постави силен акцент върху превенцията. Това означава инвестиции в програми за ранна диагностика, систематични профилактични прегледи, както и общоевропейски инициативи за намаляване на рисковите фактори – тютюнопушене, нездравословно хранене, липса на физическа активност и замърсяване на въздуха. Превенцията е не само по-ефективна от лечението, но и значително по-устойчива в дългосрочен план. Особено важно е тези инициативи да достигат до уязвимите групи и регионите с най-лоши здравни показатели. В България, където сърдечно-съдовата смъртност остава тревожно висока, са необходими целенасочени програми за скрининг, здравно образование и подкрепа за първичната медицинска помощ, включително и в по-малките населени места. Очакванията към този план трябва да бъдат реалистични. Той няма да замени националните здравни политики, но може да създаде рамка за координация, финансиране и измерими резултати. Благодаря.